Разбрали, че ще пускаме нов продукт на пазара? Така ли? Казва се Глюкорев, вдъхновена от глюкозната революция, която стана световен хит. Ще бъде насочен към всички онези хора, които просто не могат да спрат да хапват любимите си вкусотии. С Глюкорев мога да ти гарантирам, че здравето е в пъти по-добро, кръвната захар се поддържа в равни нива през целия ден, а всичко това помага не само за отслабване, а и за подобряване на здравето. А как го прави? Много е просто. Приемаш една таблетка преди да хапнеш нещо по-обилно и той помага кръвната захар да се придържа в плавни нива на покачване и спадове. Разбира се, ще доведе и до намаляване на теглото. А коя е основната съставка, която се грижи за всичко това? Основната съставка е берберин. Много по-добрата алтернатива на метформин, което е лекарство за диабетици. Напълно безопасен е. Освен това, сме добавили, разбира се, натуралните съставки: цейлонска канела, алфа-липолова киселина и ябълков оцет на прах. Със сигурност ще е от полза на много хора.